Добър вечер, уважаеми зрители! На 5 април, точно в 18.30, започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. В началото на емисията вижте по-важното от днес накратко. Областните управители на Варна и Шумен подписаха споразумение за сътрудничество в областта на туризма. Подобрена комплексна услуга за гражданите предлага община Шумен. Вече всички касови гишета са оборудвани с посттерминали. КНСБ с инициативата по-високи доходи с твоя синдикат и в Шумен. Споразумение за сътрудничество в областта на културата и туризма подписаха областните управители на Шумен и Варна, Добромир Добрев и Андриана Андреева. Целта е знакови за двете области туристически обекти да бъдат популяризирани и съхранени като част от дейностите за постигане на устойчив туризъм в двата региона. Шумен и Варна ще се сътрудничат в сферата на туризма и културата. Областните управители Добромир Добрев и Андриана Андреева подписаха документ за сътрудничество в първата българска столица Плиска. В няколко пункта е написано нашето желание за сътрудничество в областта на културата, в областта на историческите събития, популяризиране на паметници, които имаме на територията на двете области, работата ни с деца и посещението, организацията и посещението на децата на тия забележителности, културно-исторически, които имаме на територията на областите. Искаме да засилим сътрудничеството, интеграцията и ако може всяко едно събитие, което ние организираме, което започва в Варна, да има своята опашка в Шумен и всяко събитие, което започва в Шумен, да има своята опашка в Варна. Първата съвместна инициатива ще се нарича По пътя на вярата и буквите. Ще започне точно от тук, от базиликата и ще ви поведем по пътя на вярата и буквите, стигайки до град Варна, до манастира, раннохристиянският манастир Света Богородица, открит преди много години, далечната 1921 година, защото княз Борис, започвайки от тук, от Плиска, след това е продължил своето дело и този манастир в град Варна е един от множеството манастири, които са разпространили не само вярата, те са разпространили и писмеността. Началото на инициативата ще бъде поставено на 11 май. Изнервени шофьори, притеснени пешеходци и огромни тапи са ежедневие в района на новата поликлиника. Хаосът според шуменци настъпил след като паркингът там станал платен и оборудван с бариера. Задръстванията с автомобили на улица Цар Освободител достига чак до кръстовището на спортна зала Младост. Блокира се движението и в съседните улици в центъра на града. В непрекъснат стрес са и пешеходците, които трябва да притичват на пешеходната пътека между движещите се в три редици коли до ДКЦ-1. Тук не можеш да минеш до обяд. Петко Тонев е инвалид и често се налага да посещава поликлиниката. Не може да идва пеша, а удобен градски транспорт няма. Затова се налага да пътува с автомобила си. За да успее да паркира, днес чакал 15 минути. Просто едно предложение е да изместят такситата като стоянка оттатък. Иначе добро решение е това. Хората знаят колко да чакат и това, нали, дали ще отнеме време или не. Но при тази ситуация с тези таксите е много трудно. Паркингът се стопанисва от общинското предприятие и оттам вече са направили предложение за промени в района пред Общинската комисия по безопасност на движението. Тези две инвалидни места, които са непосредствено преди паркинга, в крайна дясна лента по посока на движението, е редно да бъдат премахнати и при възможност таксиметровата стоянка или да се изтегли назад, или да бъде напред. По този начин тази крайна дясна лента ще се освободи и чакащите да влязат в паркинга ще има къде да изчакват. Заседанието на Общинската комисия, регулираща движението, се очаква в средата на месец април. Подобрена комплексна услуга предлага на гражданите Центърът за административно обслужване на община Шумен. Вече всички касови гишета са оборудвани с посттерминални устройства.
На всички работни места и гишета в паричния салон на община Шумен вече има поставени посттерминални устройства, съобщават от Центъра за административно обслужване. За улеснение на всички граждани, на всички работни места и гишета, на които може да се заяви услуга, да се заплатят местните данъци и такси, са поставени посттерминални устройства. Целта ни е да се облекчи работата и организацията в Центъра за административно обслужване, като се работи на принципа на едно гише. Тоест гражданина идва, заявява, заплаща и получава исканата от него услуга. От общината припомнят, че до края на месец април внеслите своите местни данъци ползват 5% отстъпка. Да кажем още веднъж какви са сроковете за заплащане и начините за заплащане на местните данъци и такси. Най-близкият срок това е края на месец април, когато всички могат да платят с 5% отстъпка. Първата вноска може да бъде заплатена до края на юни месец, а втората вноска до края на октомври месец. Начините за заплащане се остават традиционно тук на гише, с посттерминалите вече, които сме поставили в брой, на каса на EasyPay, по банков път, виртуалния посттерминал, който вече имаме. От администрацията припомнят още, че след месец юни първата данъчна вноска се облага с лихва. Централната емисия новини на телевизия Шумен продължава с инициативата на КНСБ «По-високи доходи с твоя синдикат», която се състоя и в Шумен днес. На шатрата на синдикалната организация бяха предоставени информационни материали по темата, а повече вижте в следващия репортаж. Ръководството на КНСБ посети Шумен като част от инициативата за по-високи доходи на работещите български граждани. На площад Кристал местната организация на синдиката разясняваше какви са планираните законови промени, за да се стигне до повишаване на трудовите възнаграждения. Промени в законодателството, което предстои и което със сигурност ще промени из основи пазара на труда по отношение на заплащането и колективното договаряне на заплатите в България, както и в останалите държави членки на Европейския съюз, и да реже за две директиви, които трябва да се транспонират в нашето законодателство, именно директивата за адекватните минимални работни заплати и насърчаване на колективното трудово договаряне, така се казва тя, и втората, директивата за равното заплащане, за прозрачността в заплащането. Дейностите на инициативата включват и посещения в редица фирми. Ние сме го предложили вече в конкретни законодателни текстове, от 2 месеца, без да го обявяваме публично, коментираме с работодателите. Сега днеска виждам един служебен министър, който аз уважавам и смятам, че мога да седна с него още утре и да почна да искам ангажимент, независимо че е служебен, за действия по-нататък, тъй като парламента работи. Крайният срок за приемане на европейските директиви в България е 15 ноември. Великденски надбавки от по 75 лева за най-бедните пенсионери ще са добро финансово подпомагане за възрастните хора. Какво мислят шуменските пенсионери за начина, по който се определя надбавката и за решението, кои точно да я получават, провериха Нетка Тунева и Румен Христов. Купувам там всичко, ето яйца, такова, хляб, кашкавал, дадах 12 лева. Милена Цолова от Шумен е пенсионер. Казва, че внимава с всеки разход, защото парите от пенсията и не са много и често бюджетът на семейството и трябва да бъде прецизиран до разходването на всеки лев. Необходими са за тези, които имат малки пенсии. Заслужава. Народът е беден. Който има по-високи пенсии, стигат. Достатъчно се справим. И по принцип ще се купя козунаци и ще се купя агнешко месо, защото сме свикнали нашето поколение за Великден агнешко да ядем. Други пък не одобряват идеята за надбавки и казват, че за да ги има, трябва да се дават на всички пенсионери. Не съм съгласна, защото има хора от пенсионерите, които са на минимална пенсия, взимат помощи, взимат и от рента. Трябва да бъде на всичките еднакво. Може да е 50 лева да ги дадат. Ако не, всичко да бъде, както казаха, еднакво за пенсионерите при пенсиите. Пенсионерите в Шумен заявиха, че всяко финансово подпомагане е важно, но настояха критериите за осигуряването на подобни надбавки да бъдат максимално справедливи. И на края на емисията едно съобщение от прес-центъра на община Шумен. От понеделник, 8 април, започва миенето на улиците в града.
от 6 часа до 14 часа всеки ден работници от Общинското предприятие Чистота започват работа по график, съобразен с трафика, като под внимание ще се вземат и метеорологичните условия. Така се разделяме. Вие гледахте централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен, Диляна Добрева, и от екипа ни, приятна вечер!